В Емисия България продължаваме с една от най-важните за нас теми, а именно образованието. На 21-22 октомври в София се състоя първата по рода си среща на езикови адвокати, работещи за превода, локализацията и прилагането на най-мащабната онлайн платформа за образование в света, Khan Academy. Знаете, и преди сме ви разказвали за нея. Това е дигитална платформа, която е безплатна за всеки, който има интернет или достъп до интернет. За срещата в София дойдоха екипи от Централна Америка, Мексико, Бразилия, Япония, Португалия, Холандия, Турция, Полша, Сърбия, Грузия. Аз имах удоволствието да се срещна с екипите от Мексико, Бразилия и Турция. Вижте какво казаха те за BIT, за бъдещето на платформата и въобще за бъдещето на образованието. Khan Academy is advocate for Turkey. Аз съм адвокат на Khan Академия за Турция. Работя с тях от 2012 година, за да създадем положителна образователна промяна. В София съм за първи път, за първата по рода си среща на езикови адвокати на Khan Академия и съм много щастлив, че през следващите няколко дни ще можем да говорим за бъдещето на образованието. Причината да се присъединя към Khan Академия е много проста и много сложна едновременно. Бях докторант и съответно обичам да преподавам и виждам колко много още трябва да се направи за образованието. Турция има огромно население от млади хора. Говорим за 20 милиона ученици и дори още по-висок брой от млади хора въобще. От друга страна, технологията днес ни дава шанс да създадем равни възможности за всеки. Ние всички използваме смарт-телефони. Навлизането на смарт-телефоните в Турция е доста високо, сравнено с която и да е друга държава, и си казахме, защо да не използваме това за целите на образованието и ученето. Khan Академията, като безплатен онлайн образователен ресурс, може да предложи много на турското образование. В момента работя с екип от 17 човека, като не всички от нас са на пълен работен ден, но всички ние оперираме като фундация, спонсори от една от големите турски компании. В този смисъл, това е едновременно проект за социална отговорност и доброволческа инициатива, защото е невъзможно да се преведат милиони думи и хиляди видеа от една шепа хора. Затова работим с повече от 300 доброволци, които желаят да допринесат нещо за промяната в турското образование и които искат да предложат образование от световна класа на турски език. В момента Khan Академия има 40 милиона потребители всеки месец. Преди да създадем едно видеосъдържание, то се проверява от почти 5 човека, преди да бъде качено в интернет. Имаме редактори, имаме учители-доброволци, които проверяват за грешки и за грешки в превода. В Турция достигаме до всяко едно училище, благодарение на сътрудничеството ни с Турското министерство на образованието и към това трябва да се похвалим, че представихме нашия 10-милионен онлайн урок в началото на 2016 година. Когато казвам, че работим с Министерството на образованието, всъщност имам предвид, че ние работим независимо, но използваме тяхното одобрение, за да можем да стигнем до всяко едно училище в страната, особено до тези в селските и по-отдалечените райони. Частните училища вече използват съдържанието на Khan Академия или поне знаят за него, затова полагаме по-големи усилия да стигнем до тези селски и по-бедни райони, като целта е децата там да имат достъп до същите ресурси и съдържание, каквито имат децата на Бил Гейтс. Крайната ни цел е да създадем условия за равен достъп до качествено образование. Вярвам, че ние предоставяме първокласно съдържание на всички ученици. Това е основното нещо, което искаме да постигнем. Създаването на безплатна библиотека на турски език беше основната ни цел. От друга страна, току-що ви казах, има толкова много ученици в Турция, които нямат равен достъп до образование, нямат равен достъп до училищата, до преподавателите. Това, което се опитваме да направим, е да им дадем възможността за достъп до еднакви материали за всички. За сега сме превели над 5000 видеа на турски език. Спомням си, когато започнахме да работим с Khan Академията, това вече беше най-голямата онлайн платформа за обучение в света. Тогава предлагаше само 300 видеа,
така че се справяме доста добре. Нашата библиотека предлага всичко, от математика и наука до изкуства. Това е, може би, най-големият дигитален ресурс, който някога е предлаган в Турция. Нашата цел е да създаваме тези видеа не като типичната ситуация преподавател в класната стая, бялата дъска и маркера, но като брат или сестра, обучаващи по-малките. Тонът е много приятелски, с кратки видеа, около 8 минути или 6 минути за по-малките зрители и ученици. Също, ние се опитваме да използваме примери от живота. Когато преподаваме математика, ние даваме пример. С колко секунди или милисекунди разполага вратарят, за да хване дуспа. Това е много по-интересно за децата. Истинските примери правят нещата по-весели и приятни в класната стая. Лично аз вярвам, че тези техники, при които се използват игри и видеообучение, са много по-съвместими с съвременните деца, защото те са родени в свят, който е силно свързан с онлайн пространството. Повечето от тях знаят как да използват мобилен телефон много по-добре от възрастен човек на 60 или 70 години. Гледат на света по различен начин, когато се учат. Затова с използването на тези нови технологии и нови подходи, ние имаме по-добър шанс да създадем учебно обстановка за тях, която да може да се използва и адаптира най-добре спрямо техните нужди и техния свят. Кан Академията много се промени с времето. Това е един проект, който стана на 10 години, т.е. той е популярен сравнително отскоро. Освен това, взимаме предвид и факта, че платформата е изцяло онлайн и не целият свят има достъп до интернет. Но определено може да твърдим, че през последните няколко години изключително бързо се разрасна интереса и знанието за нас в Мексико и Латинска Америка. В Мексико за рекламата на Кан Академия се грижи фундацията на Карлос Слим, най-големият телефонен оператор в страната. Те ни помагат по един невероятен начин. Изцяло се занимават с рекламата и предлагат безплатен достъп за всички техни клиенти до видеята на Кан Академия. Всичко се променя, но е важно да отбележим, че голяма част от работещите учители в момента са се формирали като такива по-скоро в отсъствието на интернет и технологиите. Именно за това има и един отказ от някой от тях да използват тези технологии. Когато си възрастен и достигнеш една определена възраст, не ти е толкова лесно да експериментираш с нови неща. Всичко това също се променя, разбира се, защото идват нови генерации, а ние имаме нужда от хора, които не се страхуват да изпробват нови неща. От друга страна, всички учители, които са се запознали с нашата система и са започнали да използват, са променили своя начин на работа и са спечелили много от това. Казвам се Леонардо Корея. Аз съм координатор на проекта в Фундация Леман. Фундацията е бразилска неправителствена организация, която работи за подобряването на държавното образование в Бразилия. Фундацията работи с Академията Кан. Аз съм отговорен за връзките с Академията от близо 2 години. В момента Академията Кан е много известна. Има повече от 5 милиона бразилски ученици от цялата страна, които я използват. Училищата и институциите, предлагащи традиционното образование, използват платформата и постигат страхотни резултати. Мога да ви дам пример с турнира, който организирахме тази година. Повече от 200 училища се включиха. Имахме 3 категории – лека, средна и тежка, в зависимост от броя на учениците в съответното училище. Те се състезаваха в 2 фази – квалификация и финален етап. Опитахме се да пресъздадем логиката на Олимпийските игри, които се проведоха по-рано тази година. Децата бяха много ентусиазирани и използваха платформата с интерес. Учителите докладват, че учениците, които преди не са се интересували толкова много от математика, сега намират интерес и подобряват значително представянето си. You can learn anything.